Живо здраво! Днеска просто ще направим едно кафенце с Брачеда и Стенли. Ще се разходим до Върховръх да си открием официално сезона. Каква засечка си направихме с Брачеда, все едно сме се разбрали. Кой викаш? Или нямаш бензин? Имам да си зареда. Ти знам, че си на резерва. Да ти ползвам картата. Господин Стенли е тука. Живо здраво. Как живо здраво. Ето засякахме се тъмън на бензиндженицата. Даже щях да взимам жетони да го мия, ама като видях. Личи си, че вчера се нахвърлял стабилно. Фродо е бомбок. Добре си го нахвърлял, браво. Харесва ми. Дропец, гайкалка, гъстичко. И точно там, къде отиваме, са събрали облаците, дано не навали. Отдясно найма. Бре. То баят се. Маси има пичове. Перфектно. Защото така ми дойде. Така ми дойде. Мен ми е окей семета, не е жега още, така че...
Хапнахме, пинахме, както винаги е много готино горе, въздуха уникален, мирише на бор, голямо кефче. Отиваме си. Айде!